Здравейте на всички, аз съм Кевчи 2003. Днес ще ви покажа какви игри имам аз, какви може да играете. Това са всички игри, които имам. Тези ще играем сега и в бъдеще, и в миналото сме играли, но в друг канал. Тези, които ме познават от предишния, знаят, че аз ще играя най-много Майнкрафт. И това са като цяло всички игри. Постоянно мога да купувам нови, само трябва да се съберат достатъчно хора, които искат, защото за един човек мисля, че няма много голям смисъл. Може да се включите в Skype, който в момента по някаква много странна причина не работи, и може да играем заедно с вас. Ще играем с The Gamer PX, може да намерите канал в описанието на клипа. СК19, който често снима с The Gamer PX, и като цяло с много още хора, и дано вече сте си харесали някоя игра. И пишете в коментарите, кажете, че искате да играем, и ще играем. Като цяло това не ми е проблем. Сигурно всяка седмица, събота и неделя ще качвам нови клипове с някъде дължина. Най-накрая скайпа дойде с някаква дължина около 15 максимум минути. Имам МТ3 и всякакви други интересни игри. Това ми е десктопа, трябва да свикнете с него, защото като цяло той може да ви се струва много зле, но това е. И така, тук също може да ми видите всички програми. Ако нещо ви харесва, пишете, ще ви пратя описание или каквото искате просто. Също така може да ми пишете често на Skype за интересни въпроси, и аз снимам с Camtasia Studio, като цяло добра програмка. И така, това са игрите ми, това беше запознаването от мен. Дано ви е харесало. Довиждане!